Καλέ ποιος είναι αυτός, ποιο είναι το παιδί, τον είδα молиш. Задачка тази седмица да си изкарам таблото на мечтите. И аз си изкарах снимки от преди и сега, което мечтая. Сега ще ви споделя едно време с вас и гледайте. Тук съм изкарала доста снимки и сега ще кажа история. И започвам откъде тръгнах. Тръгнах от това видео с тази история на това семейство за детенцето. И благодаря на Бог за това, че се срещнах с партньорка, която ме запозна с компанията и ги видях на живо тези хора. И се запознах с едни лидери, които са успешни и ме учат в тази система как да работя. След това имах много желание и мечта да отида в завода. Ходих, имах лична визитка, лична история. Това беше и се сбъдна, да ви кажа. И напред продължавам моята мечта. Тук всеки път си казвах, че искам един човек, който да работи с мен и да ми е като сродна душа. Изпълни се. Продължавам. Тук съм в завода, ето показвам колко държави си партнира компанията. Така и аз си пожелавам в тия всички държави аз да имам партньори и екипи. Тук си пожелавам да стана златен лидер и звезда. Тук, виждате ли, на това празното си пожелавам да имам снимка и да съм звезда в тази компания. Да имам такъв екип, такава кола, да се кача на сцената, да имам мечтаната къща и почивка. От тук насам си пожелавам за напред. Това е моето табло преди и за бъдеще. Това беше моето табло преди и за напред.